Най-често допусканите грешки, когато правите бизнес план. Първата е, че повечето хора не включват парите, които имат и вкарват в бизнеса в олихвяването. Тоест, те трябва да сложат лихва на тези пари, защото иначе ако те не ги вкарат в този бизнес, а ги инвестират в нещо друго, то би им носило доходност. Тоест, вие вкарвайки ги в бизнеса, спирате да получавате тази доходност, която е от другото място, и това е загуба, която този бизнес трябва да ви компенсира за нея. Следващата грешка, която най-често допускат хората, е когато не включват собствения си труд под формата на заплата. Ако вие ще работите в този бизнес, задължително си начислете съответните заплата, разходи и всички други добавки, които би трябвало да платите на някой друг човек със същата квалификация, която да ви отмени. Иначе започвате да се лъжете, започвате сами себе си, започвате да правите така, че да криете едни разходи, които утре, когато излезете от бизнеса, някой друг ще трябва да влезе на ваше място, вие ще трябва да ги плащате и може да се окаже, че бизнеса изобщо не може да си позволи тия разходи, или пък вие сте се лъжили, че имате по-голяма печалба, решавате, че се разгърнете, ще правите по-големи инвестиции и всъщност се оказва, че много голяма част от тази печалба е била, че вие всъщност не сте си разпределяли заплата или не сте я предвиждали в бизнес плана и сте си мислили, че този бизнес се справя много по-добре, отколкото всъщност той се справя наистина.